Gut klug. Eines Gatte, mein. Ei, hopp. Oma. Oma. Ei, Oma. Sorry. Ei, sorry. Rupa, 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 Rupa. Эй, баллончик-то просит, спал. Эй, как спал? Не ти кихай срещу нея. Е, нали се обърнахме пак? Дай си да съм на телефона пак. Чао, че аз гледам телевизия и още не гледам какво сте. Трябва да затваря на кърпичката и стои с пол. Ей, гледиш какво това. Върпай, ей, върпай. Браво, дедо! Браво! Браво! Това е да извадим една пика. Я. Я кажи, какво се прави в кърпичка, да? А, да. Че знае, аз и сте ли мало? Ето е. Три муцината, бебешка. Ето три муцина. Изтри се чука на се. Ай, ето тук. Ммм, това е. Ишка се трябва. Ммм, това е това. Цял ли ли да трябва? Иска се да трябва. Сега ще викам на братя да така да скупи един и той как да купи ми едно. Е-е. Бръмбари с кисело мляко, да бе? Симонче! Симонка! Ама и стои. Чакай се, Симонче! Симонка? Рек. Рек. Ага.